очи и вижда, към Бога, който има ръце и благославя, и царява, и освобождава. Да молим да дойде сила на освобождение, да дойде сила на царение, да дойде Твоята милост върху живота на нашия брат. Да бъде, Господи Боже, да носи от Тебе. И извикваме с вяра и молим тази вечер, Боже, тези предоставени нужди за нашите брати и сестри. Няма да спрем да те молим за нашия брат Васил. Няма да спрем да те молим за нашия брат Слав. Няма да спрем да те молим за нашата сестра Пенка. И тази вечер ние добавяме и сестра Миги, Господи. Не молим да протегнеш тази вечер ръката ти, която днес продължава да царява. Ръка, която не се изнесила, но тя върши чудеса и знамения. От славното име на нашия Господ Бог Исус Христос се молим заедно и казваме Амин и Амин. Халелуя. Нека да сме да прославяме Господа. Халелуя. Господ заслужава. Той заслужава.
Продължаваме да го хвалиме, той заслужава. Казах, ние ще пеем, ще се подлагаме, Бог ще извърши своята работа. Аз го вярвам в това. Аз го вярвам в това. Кажи на човека, аз го вярвам в това. Халелуя! Алелуя! Велик си, Господи! Името Ти е толкова велико. Тази вечер църквата, която се намираме, място, където се намираме, ние чувстваме това раздвижване от Твоето присъствие. И малко са думите, които можем да кажем за Тебе, защото Твоята милост, тя няма граници. Тя се излива в сърцата към онези, които са отворени и жадуват за това. Благодаря Ти за Твоята любов, че ни погледна на естеството ни, на социалното ни положение, ни погледна на нацията ни, но погледна сърцата ни. Погледна човек, който има нужда от Твоето спасение. И тази вечер ние отдаваме славата на Тебе. Отдаваме славата на Тебе. И се подмаряме на Тебе. За добрините, които правиш.
Твоята кръв. Това, че можем да Те познаем и да Ти се поклоним. Благодаря Ти, че Ти ни избави от тази тъмнина, от това лукавие, от веригите на дявола, от всяка една болест. Вярвам, че тази вечер Ти имаш какво да правиш с нашите брати и сестри. Ние чувстваме Твоето присъствие. Ние разбираме, че Ти си тук. И Ти имаш начин как да работиш. Господи, ние няма да спрем да чукаме на Твоята врата. И ние ще кажем като ония мъж, докато не благословиш. Ние няма да те оставим. Помогни на всеки един от нас да се отиде благословено от Твоето присъствие, освободено от Твоето присъствие, насърчени, радостен от Твоя дом. Молим Те за семействата, молим Те за децата ни, молим Те за тези, които употребяват наркотици, молим Те и за тези, които са пропадали в алкохола. Господи, освободи ги, освободи децата ни, освободи народът Ти, Господи, освободи децата ни, Господи. На Тебе разчитаме. Ние нямаме сили, няма как да се борим, но Ти си нашата сила. И от Тебе ще дойде победата, и от Тебе ще дойде радостта. И в нашата уста ще има хваление за Тебе. Молим Те тази вечер да раздвиш това място още повече, да разчупи всеки хумор, да изцели всяка болест, да се отидем възрадвани от Твоето присъствие. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти. Благодаря Ти. Алелуя. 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 Продължаваме да издигаме Господа. Ако някой се изволи, може да седне. Но тези, които можете, нека издигнем високо знамена на победа за царите на царете и Господа на господите. Той заслужава точно Ти да му даде слава. Алелуя! Кагилява в куке, Господи нас Те Исусе, Ту си няма рода по живота. Кагилява в куке, Господи нас Те Исусе, Ту си няма рода
Божидар Георгиев от нашето село представя една нужда за пушени канали на момичето от Сливен. Така. Също така искам да предам една нужда за хранителката Тинка, която има тумор в мозъка. И нека да се молим тази вечер. Тук сме точно това да правим, да се молим. Нещо да кажа, пасторе. Да, може, разбира се. Искам аз да представям една нужда, защото тя е крещяща нужда, приятели в Господа. Нашето село знае, че тя не е добре, има диабет и живее с инсулин само на 9 години. Апелирам към църквата на Бога тази вечер. Нека да се застъпим за нея. Приятели в Господа, защото нашата нужда е крещаща пред нашия Господ Исус Христос, но като вярваме, че Той ще го направи. Амен! Само да кажа нещо, може да дойде Симеон и всички служители, които ще се молиме за нея, ще споменем в молитва Божидар, това, което представи нашия брат. Във връзка с това искам да прочита нещо. Служители, елате тук да се молим за това момиче. Вярвам, че тази вечер е вечер на изцеление. Тогава Йов отговори на Господа: зная, че всичко можеш. Йов каза това на Бог: зная, че ти всичко можеш и че никое твое намерение не може да бъде възпрепятствано. Нищо не може да застане срещу това, което ти ще направиш. И ние тая вечер църквата ще ви помоля да протегнете оттам ръце. И служители, които сте тук, нека се молим за нея. Симеоне, къде си? Симеон от Самило. Заставаме тази вечер, всемогъщи Татко, в Твоето свято лице и всички заедно се застъпваме за това момиче, точно сега. Нека, Господи, това е важно. Ние тази вечер Те молиме заради името на Исус Христос. Нека всемогъщи Татко да получи свръхестествено изцеление. Точно сега помазвам това момиче в името на Отца и Сина и Святия Дух. Ние заповядваме на тази немощ да спре в името на Исус, в кръвта на Христос, да бъде възстановена точно сега в името на Исус. Точно сега изповядваме изцеление върху тялото от това момиче. Точно сега в името на Исус. Този диабет да спре точно сега в името на Исус. Заповядвам в мъжното име на Исус Христос на Даниелина. Стори това изцеление точно сега. Стори това изцеление, Татко мой. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти, Господи. Ти си единствен, всемогъщ, славен. Благодарим за Твоето реално присъствие, Господи. Благодарим Ти тази вечер. Да, може, разбира се. От 5 месеца детето ми постоянно каже: вчера бяхме в
Стара Загора, като закараме, защото детето постоянно се измъчва, но аз тази вечер вярвам, че ще използвам за неговото изцеление и за наша кара. Пастор Гури от Козино ще ни въведе в молитва в това и ще се молим за това. Халелуя! Тата, ние ти благодарим тази вечер за Твоята милост, за Твоята любов. Боже, ние вярваме на основание на Твоето Слово, което казва: на болни ще възлагате ръце и те ще бъдат изцелявани. Тата, ние Слово, ние декларираме това Слово и вярваме, че това дете точно сега, в този момент, тази бронхална астма ще си тръгне в името на Исус, в кръвта на Исус. Ние заповядваме, ние изискваме от Тебе, Господи. И както онзи мъж, който искаше и казваше: ако да ме благословиш, няма да си тръгна, няма да те оставя. И Господи, ние тази вечер идваме с такава вяра пред Тебе и Ти благодарим за изцелението на това дете. Боже, така те моля за хвалителката Тинка, Боже. Благослови я, Господи, и цели, Господи, всеки един тумор в името на Исус да си тръгне, всяка една болест, която е в тялото й, в името на Исус забравяме да тръгне. Точно сега. Амин. Боже, да пеем. Ще помоля служителите Иван от Камен, Мишо и другия, кой беше? Митко, нека да дойдат тук, нека да дойдат. Братя, елате. Елате насам. Има място за вас. Има място. Продължаваме да се покланяме. Сестри, след тази песен ще има свидетелство за насъщение и братя също. Алелуя.
Боже мой, залеза на моите гнидове и огря моето сърце. Без теб времето на живота ми си листата на моето сърце и съдба. Без тебе ще няма да се уморя, по стъпките ти ще вървя. Ти си милостив и много търпелив към нашите беззакония. Няма да се уморя, по стъпките ти ще вървя. Ти си милостив и много търпелив към нашите беззакония. Слава! Господа ви благослови. Може да седнете и ще има възможност тези, които са решили в сърцата си тази вечер да разказват делата на Господа. Има ли сред нас хора, които искат да благодарят или да кажат нещо за наше насърчение? Да, знам. Свършиха батериите. Алилуя! Слава на Господа! Това, което виждате очите ми, безкрайно съм щастлив. Защото само любовта може да ни обедини, да бъдем застъпници за нашия брат. Приятели, брати и сестри в Господа, на 9 февруари ми приеха в болница. Преди това ми установиха, имам някаква винисна инфекция. Спасиха ми антибиотици и се прибрах вкъщи. Но 4 дни по-късно се влоших. Събудих се сутринта в четвъртък, не мога да диша. Аз, който се чувствам толкова силен, нямам сили да вървя. Казах, какво става с мен? Вървя си изморявам, не смея хората да ме видят. И отидах в болницата и докторката ми направиха рентгенова снимка, установих имам двустранна бронхопневмония. Но преди това, братя вечерта, в четвъртък вечерта бях вкъщи и ще борех се за всяка глътка въздух. И дойде моя брат, опаси за мен, Дей. Аз не мога да диша. По едно време не знам какво ми стана, коло се ми се вечерта и казах, паси, не мога да виждам, нещо ми се губи зрението. Аз се спаси, той как е кино? Викам, не мога да виждам, нещо ми се губи зрението. Как така? Почна да плаче. Ай, където мой сара се взехме да се молим по време на молитвата. Аз главата ми падна така долу и по време на молитвата добих сила. И слава на Бог, цяла нощ спах прав в дивана. Не мога да лягам и не мога да поема въздух. Боря се за всяка глътка въздух. Срещам се с псалмиста 116, където каза, люба Господа, защото послуша гласа ми, молбата ми. Понеже преклони ухото си към мен и каза, за това ще го призовавам, докато съм жив. Връзките на смъртта ми увиха, мъките на шел ме постигнаха. Скръп и беда страшна, тогава призовах името Господни. Приятели, знаете ли колко клека смъртта? Аз усетих толкова съм слаб и смущен в тялото. Ние не седим живота си, не седиме живота си, докато сме силни и можещи, но когато паднем, когато сме долу в долината, тогава осъзнаваме и разбираме. Не могах да диша. Отидах сутринта в болницата, приеха ме в болницата и 10 дена стоях и слава на Бог за подкрепата, за молитви за всички вас. Ето днес съм пред вас. Много братя ми звънеха и всеки, който ми звънеха, благодаря на Бог за пастор Иван, че веднага вечерта си озовал домът ми да се моли за мен. И благодаря на този мъж, че винаги изпълнен с вяра и с любов.
Нека Бог да го благослови. Амин. Слава на Бог, че съм сред вас. Искам да представям нужда към Христовите войска, към Христовата църква. Имам дъщеря тук, жена на Еленча и 10 ден наближава да е минала термин, още може да ражда. Представям това пред Господа. Вярвам, че ръката му не силска сила, ухото му не е затопено. Той, който вижда и чува. И той е този, който ще отговаря. Амен. Някой друг иска ли да каже нещо? Да, сестра Пенка. Нашия Бог, защото Той заслужава. Благодаря му за огромната милост, която показа към нас. Благодаря му, че изминах 2 операции. Едната е на белия ми дроб, едната е на бедрото ми, от куче щатения. Благодаря му, че съм сред вас, чрез живите, но най-вече му благодаря. След втората операция аз забременях, не трябваше да забременя, аз не знаех дори, че съм бременна. И приемах едно лечение, но спрях тези хапчета. Пак ще благодаря на Бог, защото Той заслужава и ги дадох на брат Симеон, той да продължи лечението си. Когато отидох при личната лекарка да й кажа, че съм бременна, тя ме караше да абортирам. Защото от тези лекарства, които ги приемах, са много силни и можеше да се увреди самото бебе. И тя ми каза да го махна, но аз си казах, не, аз няма да махна това бебе, аз ще го родя. Каквото и да е, то ще е мой. Но благодаря на Бога, че Вяра се роди жива и здрава, всичко нормално и тя всекидневно ми радва. И е едно прекрасно дете. Благодаря за всичко на моя Бог, че ни опазва всеки ден и ни дава сили и ни защитава. За това му благодаря. Да. Сестри, едно прекрасно свидетелство пред Бога. Това дете беше... Гледайте славата на Бога. Бог как работи с нас хората. Стига ние да сме верни пред Него. Да отдадем сърцето си на Бог. И тогава Бог прави чудеса и знамения, мили брати и сестри. Това дете беше вече главата и на половината. Това е славата на Бога. Вижте, благословен да бъде Господ. Детето имаше едно голямо петно. Вижте петното как се облече с писъм. Благодаря на моя Бог. Когато я заведахме на лекар, докторите се чудиха. Детето не е болно, няма болести, няма нищо. И установиха, че имало глисти. От глистито става така. Но аз знам, че това е за уверение на Бога. Това е за свидетелство на Бог. Аз благодаря на моя Бог, че даде победа на името си, да хваля името му. Благодаря му от сърце душа. Мили братя и сестри, преди 6 години мече собарес на Исне Хурде. Ние се молехме за снахата, да има деца. Но лекарска на Гердас манги, че мече спордена на. Когато диям текерелески изследвани, Олекар Сакерла манге, той няма семи за деца. Какви деца искаш? Брати и сестри, наистина, когато уповавахме на Бога, когато се моляхме, на 2 януари ми боря чолак хамни, брати и сестри. На 30 септември лосала ме Вяра. Тя сега е вече 6 годишна, 7-та кара, септември какено 7 годинки. Отдел дяса ми некне едно прекрасно момиче. И след нея имаме и мъжко. Благодаря на Бога, че Бог работи с нас. Благодарим на Господа. Брате и сестри, минукала лори, не шуна, не шуна, хроне перасна керла. Роела заремани шо роела кай нашите кунешу на шуно и никак на 3 годинки минука, брате и сестри. Джами стана за гора, джам, динела слушалка, зинела кячуса, тайке слушалкенке. Кай наше шунна и чай сар, нашите екиро пераснела те роели чай. Силни нерви си силато шоролела, марла по шороп фиате, марла пе бала мураела. Амина джанаса соске роела, бокали пале, амина джанаса ла соске роела. Учасала, ойке ки амангела.
Baste să o pai mangela. Tenzile maro mangi să te has babo. Bam, isca mam te has. Ulewa i dori roela, roela. Parma bala kai na te juna kai na te kena pera. Amaro da na trota zona kai juna se kai te kasut sha kai na kera ni kai kera. Aziarla mangal to de loro caputril la ki kamora. La ki chidori caputril. Преди 2-3 седмици бари на Рамеги стара Загора пак те ден на къдале парата те ден на тешмил. Ама аз бягам къдале лаче те влезе, че отдел нака позволите къдале парата минам те пил лаке. Ами капутри лаке канора лаке чибори капутри. Брата и сестри путроела. Авела ли остаха си към 12, 1, 2, 3 часа башли ни чай спирали на най. Никак не спризела и чай. Само пебала морела и марла по шоро, марла и чай. Ще се молим за това. Аз вярвам тангалто делоро, къде пълната победа. Вика слово те ли спила, че джиджела. Аз ще помоля пастор Иван да дойде да се помоли за това, което представи Симеон за дъщеря си и за това, което за нашата сестра. Отче. Халелуя. Твоят народ. Народ, който си го избрал. С цел стои пред тебе в смирение и очаква от тебе твоята намеса, твоята милост, твоята благодат. Боже, знам, че ти си същият вчера, днес и вовеки. Бог, който не се променя. За това те моля, издигам този проблем за дъщерята на моят брат Симеон и за това малко момиченце, Господи, което е глухонямо. Ние призоваваме Твоето име. И тези нужди са вече пред Тебе, Господи. И те молим да кажеш само дума. И ние вярваме, Боже мой, че тази вечер е слава на Твоето име, а за нас ще остане само радостта, че винаги откликваш на нашите просби, прошения и молитви. Няма как и тази вечер да ни издига моят брат Васил и сестра Пенка, презвитер Слав. И те молим, Боже мой, за Твоята протекция. Ние те молим, Боже мой, да изпрати Слово, Слово, което да ги освобождава, Слово, което да ги вдъхновява и никогиш надеждата, която имаме в Тебе, никогиш да не вървим с наведена глава, но погледът ни да бъде към живия Господ, който е начинателят и усъвършителят на нашата вяра. Укрепи моят брат Васил, Господи Боже. Моля Те, дай му тази вечер от Твоята вяра, Господи Боже. И нека Твоят Свят Дух тази вечер може да го освободи. Тази вечер може да го очисти. И тази болест може да напусне неговото тяло. Изповядваме съвършено изцеление на брат Васил, сестра Пенка и презвитър Слав. В името на Отца, Сина и Святия се помолихме. Амин. Една песен. Халелуя.
каже нещо. Доста хора, да. Един по един. Да. Благодаря на Бога, защото той наистина е за хвала. Преди 2 години съпруга ми направи ужасна катастрофа. И аз благодаря, че той го върна от смъртта, така както каза брат ми, че дори през огъня да минаваме, той е с нас. Братя и сестри, той направи катастрофа край Гаврилово, даже по телевизията са ги давали. Цялото му беше изтрушено, като започнеш от лицето му до краката му. Цялата му лицева част беше преобърната, едното му око излязло, пълно с кръв. Ръката му стърчеше кокала. Просто краката му бяха струшени. Искаха 10 000 лева за операция, за пластична операция за лицето му. 11 дена беше в интензивното и ни казаха, че той няма да оживее, да се приготвим за всичко. Но аз благодаря на Бога, че той е сега между вас и е живо свидетелство. Той го възстанови от главата до краката без нито една операция, само една операция мина на ръката. И аз съм му благодарна за всичко, що прави в живота ми. Благодаря му също, защото и на мен ми даваха 24 часа живот. Казаха, че няма да живея. Бях 15 дена с пиртонит в червата, но Бог каза, че ще живея и аз живея чрез неговата. Слава на Бога, братя и сестри. Погледате може от сега. Божието е дело и чудото на Бога, братя и сестри. На 4 август прибираме се от работа и е 5 часа, 5:10 става тежка катастрофа. Много тежка катастрофа. Челен удар прави, челен 2 автобуса, 2 буса. Там губя съзнание, братя и сестри. Имам спомени отвънка вече. Отвънка, как горяха вътре всички живи. И горяха и викаха за помощ. Всички бяхме смачкани вътре. Аз отвънка пълзях, не можеше да си помогна, всичко беше струшено в мене. Нито крака не можеше да се раздвижа, нито ръце. От главата ми всичко течеше от носа, кръвта, братя и сестри. Благодаря на моя Бог, че между вас гледате чудото на Бога. Благодаря, че съм между семейството съм, мога да помогна и почвам на работа от много, братя и сестри. Но искам да ви помоля да се помолите за мен. Предстои ми още една операция. Даже скоро бях миналия месец на 6 на операция, но отлагат и много тежка операция пак. Ще изкарат кости от таза, ще добавят на другото място, където е изчупването. Ръката ми цялата е оперирана, имам железа и само железата ми държат ръката, не мога да я натоваря, брате и сестри. Предстои ми още една операция. Вярвам в Бога, че може да се възстановя без операция. Един ми крак проблемен, защото скъсаха главна вейна с скъсана кръка ми. Като го натоваря, почвам вече да го пусвам, благодаря на Бога, че съм жив между семейството ми. Благодаря на моя Бог. Нямам думи как да ви говоря. Да видиш човек как гори пред тебе и да вика за помощ. Аз със себе си не мога да помогна. Цяла седмица аз се възстанових на третия ден вече в болницата и искам да се прибера да гледам жена ми, защото хората ми казват, че ти умираш. Исках да видя лицето на жена ми. Знаете ли защо? Защото е Бога с нея. Аз знаех, че ще се оправя, като те видя лицето, братя и сестри. Аз го знаех, като те видя лицето ще се възстановя. И така си беше, братя и сестри. Помолих, на 4-я или 5-я ден я пуснаха при мене. Аз като я видях, почвам развитието в тялото ми да се възстановя, братя и сестри. Аз го знаех последно. Бъдете благословени в Бога. Вярвайте в Бога. Давачето ми. Тази вечер аз искам да благодаря на живия Господ, защото Той е велики и възможното за хората. Така и аз искам да свидетелствам за един невероятен Господ, който винаги ни помага. Когато се е родил моят син, той се е родил нормално, жив и здрав, но когато е влезъл в болница, не знам какво стана, правят му един преглед за сърцето, за всичко и в неговото сърце намира, че има шум в сърцето. И наистина това беше много тревожно за нас и казаха, че могат да го изпратим в София или в Стара Загора, за да вземат мерки, за да му помогнат. Наистина аз вярвах и уповавах на живия Господ, че Той може да го избави. Наистина предоставих нуждата пред църквата на Господа и наистина църквата викаше ден и нощ пред живия Господ,
наистина в март, днескашно, той трябваше да мине преглед. Но той пак беше влязъл в болница в януари или февруари, беше влязъл в болница и пак му правят преглед за сърцето. Наистина шумът изчезна. Алелуя! И аз благодаря на живия Господ, че Той е велик и че Той прави чудото, че Той изцелява и възстановява. Наистина искам и да кажа една история от Божието Слово, защото тази история е в очите ми. Може би вие си спомняте за Петър, когато го затвориха, когато го хвърлиха в тъмницата, когато той беше заключен, какво правеше църквата? Тя не спеше. Тя се молеше и викаше към Господа. Наистина, ние сме ние църквата, която да викаме и да изискваме от нашия Господ. И когато църквата се молеше, какво направи Бог? Бог изпрати своя ангел и отвори на Петър и той излезе и отиде да се види със своите приятели. Наистина, като синове на Господа, ние вярваме, че Бог ще изпрати своя ангел да изцели нашия пастор Васил, да изцели онези, които имат нужда. Благодаря му за него. Слава на Господа, брати и сестри! Виждам Божията армия тази вечер. Не се направя, вярвам 100%. Всеки един ще дава отговор, Господ. Сърцето ми топти чрез Святия Дух. Ще казвам за бързо някакви свидетелства като християнин, какво съм преминал, какво съм преживял, брати и сестри. Една вечер нечестивия дух в моето дете влезе в него. В моя дом с моето семейство, в моето тяло чувствам как силата излиза от мене, брати и сестри. И аз на никой не съм извикал, освен на моя Господ с вяра, с моето семейство. Взимах да помагам в името на Исус детето и този дух го напусна на момент изцеление, брати и сестри. Половинката ми дигна много силно кранно. 200 и нещо дигна, брати и сестри. Моля се с вяра с моето семейство. Веднага на часа на момента Господ ти изцелява. Искам да ви кажа, Той вчера и днес с тебе и с мене, както беше с Моисей, с осъзнавие, така Той работи. Един ден Бог ми проговори в моето сърце, в моите мисли. Каза, влез и се моли на една сестра. Тази сестра имаше инсулт. Показва ми как Господ я изцелява, когато ми изпрати в нейния дом. Един мъж силен, той се намирва в Ямбол. Диже Божий се карва, дето преминавахме коронавирус. Вижте, братя, видях чудото как Бог работи. Бог има чрез кой да благовества, да пророкува, да изцелява. Нимаме дарбите от Господа, но нека да знаем и как да ги употребим. Вижте, когато протегнах ръка към него, брати и сестри, на момент на часа Господ го изцели съвършено. И знаете ли, понякога ние като християни много сме серкиджи и така нататък. Обичаме да направим, да завиждаме, да се караме. Вижте, искам да ви казвам за бързо 3-4 думи. Мъже ни се покоряват на Господа. Жени ни се покоряват на своите мъже. Деца ни се покоряват на своите родители. Родители, брати и сестри, пазете са. Искам да ви казвам една тайна. Не мислите, че духовни хора ни употребява неприятела. Твоето спасение не е гарант моето спасение. Благословен да бъде Господ. Може ли да дадем слава на Исус Христос? Може ли да дадем слава на Господа? Той заслужава цялата слава, цялото величие. Той е който променя съдбите ни. Той е който ни помазва и ни дава всичко това. Знам това, което искаш да кажеш, приятелю, Господ да те благослови. Но също искам да се обърна към хора, които пастирувате. Когато Божият авторитет, Божието помазание, Божият призив не е във вас, не правете неща, за които да съжалявате. Ще ви кажа защо. Моят племенник Васил, извинявай, че те спирам, не искам да отървем Святия Дух, искам да остане тук Святия Дух. Моят племенник, който е в болница, който е психиатър беше, знаете ли какво правеше? Взимаше това помазание, миро наречено, и започваше да помазва наред всичко и всеки, без да бъде овластен от Духа на Господа.
Така че хора, ако нямате призив, ако нямате поставен от Господа и от служителите, не правете това. Много служители днес, не го казвам за теб, Бог ме е свидетел. Искам да кажа и да предпазя останалите, които биха последвали този пример. Не помазвайте, ако не сте призвани от Господа. Правете това, което Бог иска от вас. Стойте смирено, извикайте към Него и Той ще събори всички духови. Благословен да бъде Господ. Не искам да развалям вечерта. Напротив, искам да приемете благословение, искам да приемете назначение, искате да бъдете силни мъже, да разбирате Божието Слово, да го предавате правилно, правилно да го живеете, за да ви следват чудеса и знамения. Можем да дадем слава на Христос? Сега ще се молим за Него. Господи, благодарим Те за този мъж, за неговата ревност сърце към Него. Боже, помните, всичко това, което от духът ни, изкарай го и го употребявай. Помогни му да разбира всичко, което Ти искаш от него. На Тебе да бъде слава, на Твоето велико и достойно име. Благодарим Те, че Те имаме братята, които са помазани, за които ние Те благодариме и изпращаме благословение в живота им. В мощното име на Господ Исус Христос да бъде слава. Да спеем една песен и да прославим Господа. Надявам се до 9:05 нашето богослужение да приключи. Искам да се обърна към всички служители и да поднеса моите извинения, че нямате възможност да се молите. Следващия път. Симеоне, ела насам. Елате насам. Айде, молете се, на глас. Изговаряйте слово. Изговаряйте слово за тях. Халелуя, Боже! Даваме Ти слава! Даваме Ти слава! Моля Те, помогни! Дай на тези, които ние Те молиме, Господи, за Твоята протекция. Ние Те молиме, Боже, за раздвижване на Твоя свят. Ти си наши да Те вярвам всяка тайна, която изговориха моите братя. И с това, което Те декларираха, то идва в живота на църквата Ти, Господи. И тя получава своето оцеление, своето възстановяване, своето заздравяване в духовни места. И ние Те благодарим за това и Те отдаваме слава от сега до вечни векове. Амин и амин. Алелуя. Сега ще спеем две бързи песни така да прославяме Господа. И след това, ако има болни, ще се молим за тях и ще се разотидеме. И благодатта на Господ Исус Христос ще бъде върху нас. И следващия път, като направим молитвено служение, тези, които не са се молили с микрофона, те ще го направят. Господ да ви благослови. Халелуя! Хайде, Митко, готов ли си?
нужда от молитва, може да дойде тук. Има Божии служители, ще се моля за тях. Има ли събрали тук хора, които имат нужда към нас? Чува се. Дискоски да. Още една песен. Още една песен за диското. Много правен, бе. И знае как да си върши работа, как да си върши работата. Айде, Ибрам. Те мангеса учи.